Ще ти разкажа. Ще се върна август месец отново. Ще направя един филм Ритъм, който е един танцовален филм. Основава се... Чакай бе, танцовален филм. Don't, please, my friend. Please. Не може ли нещо като Харли Дейвидсън и Мало по-румен? Не може ли нещо, което играе Вини Джонс, Company of Heroes? Искам героична роля. Ти ми препоръчаш нещо за гейове? Понякога трябва да знаеш къде ти е мястото в земята. Слушай сега, чуй ме. Имам танцовален филм, нарича се Ритъм, за едно глухо момиче, българско. Истинска история ще ти разкажа и ще те включа във филма. Август месец почваме с него. И ще си заобиколен от красиви жени. Какво ще кажеш за това? Ако продължаваш така, ще вода на дискотека в Перник, да знаеш. Добре, нямаш ли някакъв героичен филм? Не бе, човече, аз съм сериозен. Видя ли какво правя? Убивам хора и така наляв крак. Нека добре, за мен да поговорим. Кой е най-големия човек, по който всички си падат, най-големия, който всички обичат? Кой? Човека? Който всички обичат? Брат Пит. Колко често виждаш Брат Пит да избива хора с пистолет? Почти никога. А за Джордж Клуни? Обичате ли в публиката Джордж Клуни? Чакай бе, Брат Пит е смотан бе. Колко често има Джордж Клуни пистолет, който харесвам Вини Джонс. Той трепе на всяка секунда по един. Разбираш ли? Харесвам Вини Джонс. Но те са много слабаци, а ние с тебе не сме слабаци. Не дей на Пуси да му викаш слабак, ако обичаш. Разбираш ли? Знам какво е Пуси. Всички сме гледали порно и знаем какво е пуси. Слабак. Пуси, какво значи? Айде, моля ти се. Както и да е. I don't pussy. No. I am big man with big balls. I love guns. Do you understand me? I won't kill. Ако си голям мъж с големи топки, тогава ще бъдеш в танцовален филм. Добре, разкажи ми, окей. Ще направя компромис. Какво трябва да правя? Някакъв танц на един крак, аз с един крак съм... While I was up there watching you. This is my stupid колега, колеж. Ще викаш на somebody else. Тихо. Quiet, please. Be quiet. Sorry. Когато чакахме да видях, че пееш тук на... Може да имаш така някои движения, просто ще те накараме да потанцуваш, някои секси мацки около тебе, ще бъде страхотно. Мисля, че можеш да успееш да го направиш. И знаеш ли, може би много от момичетата може да ги разгледаш и да ги кажеш make my day. Аз имам 21 албума. Имаш ли актьор, който да има 21 албума? Имам 21 албума, над 400 песни. Разбираш ли го това нещо? Да. Аз съм сериозен човек. Искам сериозна роля. И забележи, не искам да ми плащаш. Само за кеф. For fun. Знаеш ли, когато си го обмислих, наистина ще обмислим и ще ти отново ще се свържем с теб. Слави, ти си невероятен, харесваш ми. Thank you. Все пак искам да кажа... Обещавам ти, ще те включа Ритъм на сърцето, се нарича филма. Как си? Ритъм на сърцето. Ритъм на сърцето. Но трябва да ми обещаеш нещо, ако ти дам ролята. Ще трябва да измахнеш убийците. Да ги изрежа ли? Не бе, да ги махнеш. Не бе, да ги махнеш. Искаш да си изрежа убийците ли? Без уши ли да играе? Ритъм на сърцето. Rhythm of the heart. Ако си голям мъж с големи топки, трябва да махнеш тези убийци. Ритъма на сърцето. Мога ли да внасям някакви нововъведения? Нещо, което съм измислил, някакви... Докато танцувам, просто е така да убия някой между другото. Слави. Искам да убия, бе, човек, не разбираш ли? Не искам да танцувам. Слави, какво ти става, бе? Какво ти има, бе? Какво ми става ли? Представяш си колко съм насъбрал аз. Представяш си? Ако не мога да ги трепа на живо, барем по филмите да ги убивам, бе, Дон, бе. Приятелю, бе. Слушай сега. Ти колко време си в България? Имаш проблеми?
Това е, аз искам да се снимам във филм, а режисьора ме праща на психиатър. Представете ли си?